Здравейте, които ме гледате. Аз съм FlashBG. В този канал ще има различни игри. Сега да я кажа. От телефона, от компютъра и от двете ще има. Това от предишния канал Empower и в 1000 и там ще стипове и вида заети и тук ще сте в. Иска да прозраста и да Dragon City ще сте в. Гледайте колко дяволата е в. Много съм добър в Dragon City. Гледайте парите. И това иначе започна първо да снимам този канал. Малко по-рядко ще има в Empower, долу на BG. Empower 200 милиона. Малко съм болен. Go Crafting. Те как се правят? То сини и червени са. Първо те трябва да се прави. Оф. Сега тук, но не сега всичко. И това е всичко. Това е част на трейлера. Да знаете и се види в другия клип, който бях снимал за Empower, но ще е в FlashBG. Това ще е YouTube симулатор. И до скоро ще се видим в другия клип. Чао!